Той снима, мама. Там не залитай. Така. Да. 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 Да, ячичка. Хайде да излезем наобратно. Хайде наобратно. Тук ли ще стоиш? Телевизия ли ще гледаме малко? Гледа Волен. Ти при тате. Иди да вземеш мамо телефон. Иди да вземеш мамо телефон. Я и покажи iPad. Иди, мамо, да вземеш телефон. Не така. Айде, мамо ще държи следетките. Не залита. Не залита. Какво ще правиш сега? Аха. Ела да отидем да го вземеме. Тати го скина и мамо.